Здравейте, аз съм Кари, а вие сте с подкаста Кари Сколинг. Преди да започнем този разговор, а, позволете ми да благодаря на Сони, които ни помагат с техническото заснемане на този а, подкаст. Намираме се в Just Asia, но вие това го знаете. И в уюта на това пространство днес ще говорим за ескейпизъм или за всички бягства, които съзнателно или несъзнателно предприемаме, за да се спасим или пък да оприем нещо друго. И къде приключват всички тези бягства? Мой гост в този епизод е Весел Овчаров може би един от първите и много малкото екстремни спортисти в България, които не само живеят с това, а го работят и то е част от света им. А преди да започнем, нека само кажа, че в този подкаст ще се покрадва и темата за нежността, и а, как я разглеждаме в различните контексти на живота си, тъй като през март месец Милка помага на този подкаст и заедно с тях искаме да отворим тази тема и да разберем малко повече за нея. И след това дълго интро, нека кажа здравей на Весел Овчаров, весел добре дошъл. Здравей, Кари, благодаря за поканата. Наистина страхотно място и много уютно много се радвам, че с теб ще си говорим за ескейпизъм. Знаеш, ли, тази тема ми е много интересна. Може би защото аз главата си бягам на толкова много нива постоянно. Но преди да се гмурнем в нея, а, бих започнала от по-далеч. от а, изобщо от твоята професия, защото Предполагам, че в, в много разговори те питат, ама как така работиш екстремен спортист, ама как така това се случва в България. И наистина е много интригуващо, защото малко са хората, които някак си са успяли да го постигнат това как започна ти да се занимаваш с екстремен спорт Ми, аз не съм го възприемал като екстремен, но просто от малък е, живеех в София, е, близо до Витоша. Баща ми ме заведе на ски, близо съм на три нещо години. И от тогава много ми хареса емоцията, просто да се случва нещо, да има движение, да си на открито, да е красиво около теб. И да правиш нещо, от което не така, отвътре е гадаличка, не ти е толкова лесно. Имаш вид страх. И, а, после да се появи сноуборда. Научих се да карам на байкръщи, между другото. Нямах инструктор тогава, нямаше инструктори. Много е лесно да завиеш, когато идва дърво. Нали? Сега се опитвам да им обяснява <laughs> техника на завиване. Аз открих по-прости методи, като малък. И посредством тези дейности, аз попаднах а, и в НСА с сноуборд специално. И там се запознах с моят бъдещ инструктор тогава в далечната 2000-та, 99-та 2000-та в Прехода, uh, Валери, и той тогава вика, аз те с параплани. Мен ми беше интересно да пробвам, защото ги бях виждал на Витуша. И ми беше много впечатляващо, че мога да излетиш стол на Илон от планината. Uh, също така имах и страх от високо. Не знам, що явно това обяснява, че може би има прераждане, защото човек като има необясними страхове още от радна детска възраст, без mm. да е притърпял травма, си задава въпрос откъде да му се навиди идва този страх. И при мен беше по-изразен, и затова исках да, да проверя как се чувствам. Да, го пребориш. Да. Ти си много смело Не ми харесваше всякакви чувства на страх. Някакси ми действаха ограничаващо. Просто за мен е, това беше истинското ограничение. Не възпитанието, което получавах и нали, рамката на семейството и обществото, което всеки има по някаква форма. А истинската рамка, която мене много ми тежеше, беше страха. А продължаваш ли да се страхуваш от неща или с времето си продолял повече от страховете си? Продължаваш, защото той страха не е свързан с аналитичното мислене. Той е инстинкт, който седи винаги като един сензор ти може да подцениш, може да не обърнеш внимание, но той винаги си индикира един импулс. И мене всеки един ден, всеки един полет, в който летя, трябва да се пребора с това чувство, но през годините става все по-лесно, естествено, защото ти си имаш вече база данни, с които можеш да го, един вид, да го затапиш това чувство. А има ли опасност да, да, да стане прекалено лесно? Мисля, да Не, чест. няма. Именно, може би това ми помага да съм толкова съзнателен дълги години да чукна дърво, да нямам никакви травми сериозни през всичките тия години, защото именно това чувство на страх те държи а, много тр трезво в а, реалността. В смисъл, ако, ако нямаш страх или ако а, си подтикнат от друг, друг вид чувства, тогава по-може да изгубиш а, представа за къде е границата. Хм, весел, Ам, постижимо ли е това да си екстремен спортист в България тук чисто професионално те, те питам, тъй като а, за мен, според мен през моя поглед да си спортист България <laughs> е трудно постижимо, а пък това да бъдеш екстремен спортист, спорт, който мисля, че в Министерството и на спорта той фигурира, като нали, не, не, си, не там е малко сам за себе си, си нали, общо взето ти работи за това нещо. Възм... Как... Да, интересно, като казваш спорт, министерство и така нататък, <laughs> защото абсолютно всички спортисти и дори най-успелите от Формула 1 и футболисти, а, ако ги питаме, мечтата има да полетат и те също летат. Луис Хамилтън е скайдайвер, Шумахер беше скайдайвер. Okay. това е най-възвишената най човешка мечта и слава богу може да, да не получаваме кредит от министерство или от учреждение, но ние това нещо е общо за нашата човешка раса. Всеки човек мечтае да полети под някаква форма или го е правил дори сън или реално. Абсолютно, но то да. може да, да бъде и в контекста на, на това, което правиш. Да, а, а иначе за... И да не е самото физическо летене. Така е. Иначе за спорта в България за мен ще прозвучи малко шеговито, но е откровенно мое мнение. За мен много по-екстремни са хората, които ходят на работа, защото само трябва да изкарат пари или просто живеят в този град, защото е по-изгодно и могат да стигнат до края на месеца. За мен това е много по-екстремно като изживяване и е доказано, че антилопата, която е гони лава или тигъра нали, в Африка и се отделя доста голямо количество кортизол, но веднъж два пъти в месеца. А на нас хората в този град ни се отделя кортизол почти всеки ден в огромни количества. Тоест, за мен е екстремно е да си в среда, в която не ти допада или да правиш неща, защото трябва или защото е морално. Това е много по-екстремно като усещане и като резултат върху тялото. Като абразивен резултат, като нали, здравословен резултат. Това ни се сипва. За мен е това, че правя това, което обичам и съм преценил риска и реално той горе е минимален. Горе факторите, които не контролираш, които могат да те наранят или да отнемат твоето здраве, те са много по-малко на брой, отколкото ходейки по земята. Мога да ти споделя един от най-добрите пилоти в България, който ми беше един от вдъхновителите, като започвах, а, Ники Велев. Дано да чуе <същу>, и да го види и да се вдъхнови. Един от най-добрите пилоти никога не е търсил известност и да се показва, просто той е един от примерите как го прави а, за себе си от чиста страст. Той има и нормална професия в РВД, мисля, че работеше. Миналата седмица разбрах, че едва не е умрял. Карал е едва едва служебната си кола, чисто нова, Hilux. Хубава кола, нали? Извинявам се за рекламата. <laughs> Която просто се поднесла, защото пътя е бил такова и влезнал по един тир, и в момента човек се бори за живота си. Без никакъв риск да е поел. И когато сме на пътя, дори по един двупосочен път да се качиме до Витош или да отиваме до квартала да видим Леля си или някой роднина, приятел, ние поемаме много по-екстремен риск от вас да скочи от скалата. Мир. Това е 100% факт. Звучи mind-buggling. Ще използвам думата da. на английски, защото на български нали, звучи объркващо и изхвърлящо, ами, но 100% бъркващо. факт. Защото действително си представяме, че това, което правиш ти или това, което правят други екстремни спортисти, тъй като е свързано с. Под някаква степен да оцелееш в тази среда, в този момент, да направиш, в смисъл да полетиш, пък и да се върнеш на Земята, не просто да полетиш. А не си даваме сметка за това, което правим ние всеки ден и, и, и това, което казваше, между другото, много хубаво. Аз съм го казвал сигурно на десетки интервюта и ми е трудно да намеря друга по-важна тема от това, защото. Той е като кокошата слепота, един е, феномен. Нали, ти виждаш нещо, но не възприемаш, какво виждаш. Хората си се качват с колата или си правят нещата, които си ги правят и си мислят, че е 100% сейфи и са отговорни и че нали, живеят тралала, а всъщност те са с много по-голям риск. Тъжното е, че не изпитват удоволствие и дори не е задължително да изкарват по този начин средства. Но пък може би и самия факт, че не осъзнават този риск, ги и спасява, защото представи си да си даваме сметка постоянно за рисковете, които дебнат. В аз им завиждам да излизаме, благородно, да защото всеки път, когато се качи в колата, дори уикенда сега, където бяхме да летиме с приятели, аз се напрегнах поне пет пъти, не шофирах, аз правих забележки, гледам, нали? Аз изпитвам ужасно количество стрес е, в ежедневието си срещу хора, между хората в е, нормална среда, в които хората си пеят песни. Тоест, за теб екстремно не е във въздуха. Само да, да, да отбележа, че нямам нито едно ПТП в живота си. Да Карам да от е, дете. Това не е било много законно, но обиколил съм почти целия свят. Не знам колко стотици хиляди километри, може би милион. Нали? Но пък ситуации безброй. Много пъти съм виждал живота си на лента. А иначе в България дали е възможно си е екстремен спортист, конкретно да ти отговоря по темата. И дай и не, защото ако правиш това, което обичаш, тебе не ти трябва дори 5 лева. Ти първо, докато го правиш, си зет и не усещаш, че си гладен. <съща> и, тоест, не ти трябват много средства. От друга страна, ако искаш да го правиш на световно ниво и да даваш постижение, Uh, е много трудно, защото не се възприема като сериозна дейност и аз реално за да живея този лайфстайл и този начин на живот, ме ми се налага да правя поне, аз имам поне пет професии, най-малко. Пет странични. Най-различни. Миналата година даже ходих в Германия, си им приятел да реновираме една къща често давам уроци, участвам в реклами, ако ще се наложи, дори ще хода на ръце, просто правиш каквото можеш. Ти, ти си, в България почти всеки един човек е магиосник. Дори тези, които работят нормална професия, съм сигурен, че ако си направят реално сметката, това покрива много малка част от филма. Нали? Голяма част покрива това, че половината българи имат собствени жилища и така нататък. В България е много трудно да бъдеш къвто и да било, но от друга страна никой не те спира. Така че на мен ми е много лесно. <сък> а в какво си изразява това да работиш в екстремен спортист? Тоест, имаш странични е, професии, с които подпомагаш цялата си дейност и лайфстайл, но всъщност какво правиш? Пътуваш, летиш, нисо... звучи като да е нещо много приятно и много лежерно, но така ли Ами аз правя това, което искам, нали, свързано е с много лични мечти, но за да върва по този път, ми се налага да правя много други работи. И, и между другото, тънкият момент е, че може би до някъде е, аз съм почнал да се откланям и да се опитвам да балансирам. А може би най-успял човек може да бъде или най-далече да стигне, ако не се опитва да балансира, е 100% безотговорен, ако щеш, в посоката, в която му се върви. Е, защото тогава или ще успееш и всичко ще дойде при тебе или няма нищо да стане и поне ще си спокоен. Обаче, когато се отклониш и почнеш да балансираш, както аз го правя от години, ти реално вегетираш малко, поддържаш е, този начин на живот, правиш някакви стъпки в, в посоката, но много по-малки са и някакси дори не мога да им се насладиш толкова, но пък аз пораснах, е, имам отговорност, имам възрастни родители, е, хора, за които трябва да се грижа, е, и просто разходи, които просто те, те, те принуждават. Но реално това не е най-добрият път, според мен. Тоест, според теб трябва да имаш едно конкретно нещо, в, което сляпо е така да се впуснеш и да изследваш, а не странични неща, с които да го подпомогнеш. Това ли искаш да кажеш? Що... Това искам да кажа, за, за да задоволиш себе си на максимално 100%. и да стигнеш максимално далеч или близо до, до, до това, което си тръгнал. Но пък има много примери, които също ми дават другата гледна точка, като, например, Стив Джобс, Светлана памет и други големи да се променили света, са били 100% крайни в посоката и са променили света, постигнали са мечтата си, но в техните мемуари пише, че всъщност това не е пътя. Да. Това е нали, много тъжен път, много самотен, много. Не? И всъщност трябва все пак да не забравяме човешкото. И аз всъщност се опитвам да балансирам, да не забравя, че съм човек, и после съм какъвто и да е. Да не забравя, че имам отговорности, сантименталните неща да не ги пренебрегвам, което нали, ме забави от това да грабна моята куки. И постоянно нали? да си във Да, И да не това, съм най-кътиняч да. ниво, но пък всъщност ми дава възможност да, да продължа най-далеч пъти си като човек, не като спортист. Да, но и, и това балансиране, което е, нали, сега говорим за професията, no. то е май на всички нива в нашия живот. В смисъл, ако, ако действително потънеме сляпо само в едно конкретно нещо, не е ли цената прекалено висока? Не е ли в крайна сметка, може би, а, ну, така да, да знам, златната среда именно в баланса между всички? И, и да, и не. И за някой ще работи по един начин, за друг. И, и то трудно да, да вземем правилно решение, защото няма ясна формулировка няма кой да ни го верифи... Няма кой това да па, ни го... По-скоро за нас лично. За нас, да. Истинският компас, кое е истината, е това как ние се чувстваме. Mm. И е много трудно да намериш нали, комфорт и отеха в баланс. Нали, всички говорят за този баланс, но балансът ти имаш от всичко, но реално нямаш нищо баланс е една много така тънка иллюзия. А ти как се чувстваш така след като толкова дълги години, както казваш, ти се, си се опитвал да балансираш? Искаш ли да спреш да балансираш? Аз мога да се поставя с годините, когато не съм балансирал, когато съм бил all mm, mm, okay. И сега, когато балансирам. И двете си имат срок на годност. <сък> и двете си имат добри и лоши страни. Зависи какво искаш да направиш. В случай аз съм се отклонил не толкова за да бъда моралист или някой да ми пляска, ами просто защото усещам, че това трябва да го направя аз лично. В този момент? Да. Никога няма чувство, което да ти дава увереност, че ти си 100% на прав път. Винаги можеш да провериш от любопитство, ако щеш. Няма ли такова вътрешно чувство? Аз си мислих, че има едно такова вътрешно, което ни казва, бе това е твой път. Това е, това е, това е. А, в принцип... По принцип, това вътрешно чувство на 100% се появява само когато практикуваш това, за което то ти говори. Нали? Mm. Ако си много далече от него, няма да се ти не да мога да го сравниш. Той е като един от многото гласове, които се опитват да разсеят, само докато си отвориш телефона и го скромнеш в този екран. Имаш 10 гласа, които могат да те подканят в 15 Слове, посоки. Нали? Да. Uh, за това нещо, аз сигурно съм го казвал и по други интервюта, един от любимите ми примери за, за това, което ни пречи да вървим по нашия път е именно тази среда, то е свръх шум и нали, тези образи, които постоянно ни се въртат около главата. Филма е много стар, може би по-стар от теб. Кой е филма? Боговете силно са поводели. А, гледала съм боговете си преди години, да, съм го гледала. Това беше комедия, беше да. Комедия, но Сползва всъщност да това е дълбоко истини. философски да. филм. Uh, весело, аз исках да, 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 да. Имам няколко въпроса, свързани с постиженията, защото с теб сме си говорили преди и помня, че ти им беше споменал, че в началото, когато си започнал с летенето, си гонил конкретни цели. Говорят нали, чисто в състезателен режим, какво искаш да постигнеш, как искаш да се случи това, нали, къде си ти там. И с времето това малко се е променило, този резултат, който се гони. Може ли да поговорим за това? Да, това е много красив период от моя живот. Не би го заменил за нищо на света, но същия момент е спорно да дадеме свръхстойност на каквото и да е. Тоест резултати, това е добро или лошо? Ами не, мисъл мен ме е карало да се чувствам невероятно. Не съм имал втора мисъл в главата си, това ме е карало да се движа. Но сега като погледна назад, аз тогава съм бил готов да, да дам живота си за това, но сега стойността не е същата. Сега къде намираш смисъл в летенето тогава? То се измества. За сега намирам смисъл, пак е свързан с постижения, но са лични постижения. Много е трудно да, да гониш личници постижения и съответно да получаваш кредит от обществото и някой да плаща сметката. Стезанията са. Това е красивата. Форма на матрицата, нали, на, на, на колелото на хамстера. Не е ли малко егоцентричната форма? Абсолютно, на матрицата? абсолютно, да. И не говоря само за твоето със говоря за, за спортът като състезание, като критерии е, на сравнение. Това е малко постоянно. извратено, но да. нали, когато си много добър в нещо и всичко останало ти е писано, нормално си извратиш. Или ако си нали, много гладен и много богат, нормално е си сигурно да се корумпираш като политиците. Не знам, разсъждавам аналитично, логично, може би. А, но. Резултатите са добре само за да ти помогнат да продължиш. Да, продължиш, да ти помогнат да изградиш себе си, но, но посоката се сменя. Ти не можеш да изграждаш себе си постоянно по един и същи начин. А, вече сега точно в този момент от живота си, къде намираш смисъл в летенето тогава? Аз намирам смисъл в летенето, както винаги съм го намирал в самото усещане. То, това е магическото, нали, само да кажеш. Добре, къде е смисълът да правим любов? Да. Това усещане. Да. Нали, а, нали, ти винаги ще бъдеш а, супер, да се вика, близко до, до себе си, и до божественото, когато а, изпитваш най-благото чувство в то материален живот, нали, като mm. усещане, като съзнание. Летенето ми дава възможност да изпитвам това чувство винаги, независимо колко години са минали. Това Леонардо Давинче е написал, нали, който е полетял веднъж, винаги ще гледа нагоре. Затова съм късметлия, няма нужда да променя много неща, но определено това, което се опитвам да настроя, има повече стойност и за обществото, и за тези, които аз се опитвам да движа като хора около мен, е проекти. Не толкова състезания, е проекти. Един проект, е много по-дълбок като стойност и като изживяване, отколкото едно състезание. Защо? Защото, защото е процес, в който се обичам е процес, процес и е 100% хора... непознато. Ти не се опитваш да направиш нещо, което всеки знае да прави, но да го направиш по-бързо, по-добре и всички да ти пляскат. И пляска, повече завъртания, да? Аз се опитваш да направиш нещо, което никой не познава. Опитваш се да докоснеш непознатото. Ама в истинската му форма. Не само да, да направиш една обиколка по-бързо. Защото дали правиш във въздуха и трябва да мислиш, сега бегача, той разсъждава сигурно тактически, нали, какво се случва с тялото ми, кога да, даде да, да зор, кога да забави, но не може да се сравнява с тактиката в летенето. Mm. Тактиката в летенето, в летенето на дистанция, то, то е между е, хирургична намеса и между игра на шах. Нали, то е супер прецизно, супер опасно, защото казвам хирургична намеса, защото мога да умреш. И защото ако са милиони ходове, които ако сбъркаш, просто полета да ще пропадне. Тази комбинация го прави винаги вау! То го прави е, дълбоко като вселената и красиво като нея. Наистина, мога да говоря за дни за това, но представете си само тази посока достатъчно ясна е според мен. Но самият факт да го правиш е, в състезателна форма, някакси е, ползата само докато го правя. Нали, докато се стезавам 5-6 часа, аз използвам а, ползите, които средата и спорта ми дава. Аз съм супер концентриран. Нито знам какво ми е името, от коя държава са, какви са ми проблеми. Нищо. Часове наред, аз съм в момента. Това, което изпитват малцина. Нали, дори битълсите са казали, че се сблъскали с този голям проблем. Нали, всички ги обичат да имат всичко на света, но те не са щастливи. Това, което ги е направило, нали, да усетят момента. И да с него. Да. Аз съм бил късметлия в това отношение винаги. Този момент в състезанието е много дълбок. Обаче в момента, в който кацнеш, е, нали, браво, спечели, е, ти медал, нали, е, и след... Та не го ли, не го ли прави по-малко да, и след два-три да, дена, като всичко отмине с този шум и като отидеш в и разбереш, че ти абсолютно същия човек. Нищо не се е променило. И даже този спомен няма как да го а, разнистваш много в съзнанието си или да го споделяш. Да. Той е изключително егоцентричен, егоистичен. А билна... ти много често не можеш да го изкажеш, да го да обясниш да да като. Да, и като много по-дълбоко и много по-ценно е за теб и за обществото да отидеш някъде, където никой не е ходил и да направиш нещо, което никой не е правил. М -м -м. А не просто да си направил нещо, което всички правят, по-добре от тях, да им покажеш, ти да мен. Ти преди да се родиш е имал друг да мен, и след като си заминеш, е има друг дамен. Така че. Малко е плитко, но пък така сме измислили модела, като, като демокрацията. Не е най-хубавото, но е най-новото до момента. Може би и тук става въпрос за някакъв баланс между двете. Между това ти за себе си да го направиш и ти да го направиш и за обществото. Тоест .е. да присъстват и двете в живота. Да, нали? Или... Подобно е, да. И, и другото, което в момента се опитвам да. Да направим и дава това предизвикателство е. Опитам се да развия екипировка, която да ми помогне да се чувствам по-безопасно, да ми е по-комфортно и да съм по-близо до усещането на хората в колите си. Да се чувстват много комфортно. Това е всъщност проекта, който движиш от вече 5 години, който гориш наистина. Проекта Fly Dirt, който се трансформира, в Dirt се беше родил на български ни да прелетя, да литнеш около земята, да прелетиш всички точки на земята. Аз е една обследваща идея, която преследвах повече от 10 години. Сега насочихме името на този проект към създаване на такъв е, вид екипировка. Която не съществуваше, аз години, наред съм си мечтал, добре, това, що не се го направи малко е така, малко е така. и отговорите за съжаление са много тъжни. Не защото на хората не им е ясно, че нещо може да бъде направено по-добро mm -hmm. или е, може да бъде променено, но трябва някой се занимава. А те вече са го направили. Не ме кравата дава мляко. Какво значение има, че това мляко не е с какао. Тях не им пука, те събират млякото <laughs> и бизнесът върви. Да. И, нали, и в също от бизнес гледна точка, едно нещо като го направиш възможно най-доброто, най-комфортното, това няма абсолютно никаква гаранция, даже по-скоро обратното, дали ще е изгодно бизнес. <laughs> mm. И просто понеже индустрията осъзнах, че. 100% почти ориентирана бизнес и каза тук трябва някой да се захване с идеална цел. Колкото и да е глупаво и, и романтично и да наивно, да. аз имам тази енергия, айде да го направим. И точно в момента излизам от този преход, нали. Аз дах своя принос 5 години съм работил без заплата с екип от хора, които също съм им дълбоко благодарен като Илко, Иван, Димитров, Илко Илиев, Христо Пеев, Владимир Пеев и други много хора, които са ми помагали. Целият елит, Рау Родригес, който измисли този спорт, акробатиката, неговите братовчеди. Много хора се станаха зад мен и това ми даде сила. Айде, сега е цел. Но видях, че идеалната цел, за да продължи много дълго, трябва да има някой да плаща сметката. <laughs> а това нещо ужасно скъпо. Само за сравнение ще кажа, че през последните 4-5 години този проект е погълнал над половин милион лева и е работа на един цял екип без заплати. Тези пари са погълнати от разходи, не от заплати. Хора, и, които вярват в филиалната теория. Ние, те... примерно, миналата година и по-миналата сме дали по... по-миналата беше над 20 000 евро. Миналата година сме дали също над а, в 30 хиляди евро, за, за да спонсорираме атлети. Да се вика това, големите фирми, които дори мене ме подкрепят като имена, не, не вярват толкова, колкото ние вярваме в. това. А, виждали му се края? Тоест, виждали се вече а, завършения проект с това хората да могат да си го купуват, да могат да си взимат тази екипировка да летят с нея? Имаше такъв момент. Ние така започнахме, много бяхме благословени с нашото начало. Някакси лесно ни се получи, защото беше по време на COVID. Имаше фабрика, изпълнител, които така много ми се э, радваха и ме ценяха. И, и започнаха да ми помагат. Но тук големите уроци. Дори един човек да иска да ти спаси живота и да ти помогне, трябва да го питаш защо точно. <съква> не. Е, не може да изляза от темата. Започна много лесно, но аз много скоро след това разбрах, че причината не е била, защото те искат точно това да се получи, ами по някакви други причини, които са неясни съвсем но, но реално пропадна и е, ние почнахме да го изграждаме с ръцете си. Наехме си помещение, купихме машини, почнахме да събираме реално хора от и въже, от ляво и от дясно, нямат никаква допирна точка с индустрията. Представете си за това предизвикателство. Един експерт ще каже, ти си чисто луд, господи помилвай, бягай. И всички хора са с опит, хора, които се занимавали да правят гащи, и са се фалирали, са отказали в България, не, кажа, не се захващи. А това е най-сложното нещо в света на текстила. Опиши го, как изглежда това сложно Ами това е, нещо. представи си един аеродинамичен стол, който прилича на състезателен стол, на състезателна кола, приема Рикаро, да кажем. Да. Много комфортен, много с изразен саппорт, с стабилност. С свръхсигурност, супер скъпи и последна дума материали. Uh, с и функционалност. Какво значи свръхсигурност? Тоест, ами, ако паднеш значи, Ще обясна конкретно. Uh, нормално преди, когато аз занимавах активно с спорта, имаше седалки, които предлагаха един парашют, после се появиха такива, които предлагат два парашута резервни. Рез, Ние имаме резервен парашют. Mm -hmm. Като видиме, че става проблем, мога го фърлиш и рестартираш. Едно бутона на компютъра, mm -hmm. рестарт. И в колата, като стане ситуация, си завъртиме на магистралата, няма рестарт. Има руска рулетка. Да. Ние имаме рестарт. Хората не знаят сигурно за това. Не един, а два. И, и обаче после се появи една система, която ние взаимствахме от, е, от парашутизма, така наречената отцепваща система. Три рингчета се префърлят един през друг като три райбера и ги заблокира блокира ги едно въженце, през което минава един кабел и като издърпаща ръчка с този кабел и всичко се отприщва. Тинг-тинг-тинг тия рингчета. И крилото или парашута се отцепва. Да. Обаче ти, ако вържеш този отцепващ парашут, който заминава с страшна сила от теб, ако го вържеш за резервния, фактически отцепвайки го, той ти вали резервния. Става да. светкавичен бартер за под 3 секунди. О, уау. Уау. Нали, Ние в парапонеризма нямахме тази система. Ние вярвахме на едни други парашути, които изхвърляме като прането от вкъщи, фърлеш един чершаф, почваш да го тръскаш, се надяваш, да се отвори, после то дете се е сгънал и се е омотал, го прибираш при теме, то е една... неистова борба. И ние това реши... го прави много по-лесно. И ние тази отцепваща система я е въведахме, всъщност първ е въведе Рао Родригес, който аз спонсорирам в момента, заедно с френската фирма Супер. Направих един прототип преди 15 години, който беше с размерите на този фуцойл. Много голям, тежък, обемист. А не е едно и също във mm. въздуха, когато те люшка, нали, тая люлка параплан, дали си с един огромен футио или си с нещо компактно, компактно около малко. тебе. Моментума на силите да. действа много различно. И отделно тази седалка имаше, окей, okay, имаше готов парашют, но пък изчезнаха двата нормални и остана само един нормален. Обаче ти ако паднеш в в, а, с, в линиите на пара по на когато правиш акробатик, ти може да изгубиш енергия и да цопнеш вътре в линиите. Така. И да се умоташ целия като праце в mm -hmm. Е, ти тогава няма как да се отцепиш, защото ти си умотан от Избати много... Трябва този и трябва друг. ти нормален. Обаче вече този тази сброя, която а, те бяха направили с РУ, има само един нормален. Тоест в истински спайси ситуация ти реално си в Божите ръце, защото имаш само един шанс. Ми тук, ако е умотано и не мога го извадиш, какво правим? Чао! И аз си викам, не, не, трябва ни седалка с два нормални и един от ония е хубави. Да. И е, направихме първата така седалка заедно с българска фабрика, която функционираше до преди няколко години. Аваспорт, аз и заедно моят колега Андрей Прочаска от Чехия влезнахме в комуникация с тези хора. И казахме, айде да направим най хубавата седалка. И имаше жестока съпротива. Те викат, ма не, защо ни е така седалка? Това е много три парашута, вие нормални ли сте? Ама те, защото не разбират. Нали, някой, те не летят не... най-вероятно. Той не лети. Собственика да. на фабрика за сброи на парапонаризъм е летял преди 30 години. Веднъж. И вади новите модели, като сложи шивачката му да седне. Удобно ли е? Да, супер, новия модел. И нали, ние на тези хора трябваше да обясним откъде изгрява слънцето реално колкото и да звучи не е скромно. И, и този проект всъщност... А, и ние обяснихме, да. направихме я, но те я довършиха така, както искахме. Беше много компромисно други неща, които оставиха и реално чисто бизнес ни излъгаха. казвам mm -hmm. на български. Най-откровенно най ни излагаха. Аз в един момент си казах вау, нали, страдах го в първи момент. Половин година си виках, ей, какво нещо, нали, ти виждаш идеално, нали, правиш най-доброто от себе си, после получаваш не малко, нула. Просто лъжа. Не го получаваш, да. Обаче това ме стимулира да се захванеме ние. И си казах, колко път е сложно? Аз ще го направим. Ще е 2-3 месеца и няколко десетки хиляди. Е 5 години и половин милион, близо до момента. Съжаляваш ли? Не. <laughs> не. Не съжалявам, защото човек трябва да е по-голям от uh, битието си. От uh, проблемите си в ежедневието. Трябва да направи нещо отвъд личните си нужди за комфорт. Аз вярвам, че това нещо, ако е необходимо за мене и ще ми спаси живот и ще ме кара да викам от щастие, то съответно след като аз имам толкова висок изискване, то ще ущисливи още много голяма група хора. И това е нещо хубаво. И всъщност, вече малко по малко, хората започват да го потребяват в този Започва да случи голям... А, начи, ти дори да искаш да направиш нещо благородно, може хората да, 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 да ти излезне име, че си сатанис. Нали? Така и ли то... се оказва? Не, защото Айнштайн го е казал, като, си е, там, като се е пенсионирал от университета, беше написал 10 уравнения на студентите си и нарочно написва едно от тях грешни и още докато ги пише, се чува глъчка и се хиват и, и се смеят и той казва а, това е най-важният ви урок за днес, ще ви питам само един път, какво е сбъркано? И почват да го хокат и да, да, да му задават риторични въпроси и да го усмиват. Това е, това е урока ви, нали? колкото и да сте гениални, каквото и да направите хубаво, едно нещо да сбъркате, за това ще ви съдят и това ще е името ви. И с това ще ви помнят. Да. И същото нещо се случи и с нас. Ние започнахме с тази идеална цел. А, като фабриката, която почна да ни прави по време на COVID седалките, те унази, за която малко силно те обърквам, унази, която ни разработи първо седалката, но не е до край. Излаг... и не да излага, тя си остана съвсем друга дивизия. Да. Ние попаднахме. Не, тя по-късно, тази фабрика фалира и целият персонал се взе в една нова фабрика, която се сформира. Mm -hmm. Пак в същия град, Монтана, но още по-низко ниво, за съжаление. Вече на ниво Джапанки. <laughs> най, най пробните седалки в Европа и света се правят там. Колкото и да е грозно, но това е истината. И ние искахме да правиме нашите бутуши от крокодилска кожа, едва ли не там. <laughs> и те хората не смогваха, ние ги измъчвахме, реално. Да. Защото те си гледат марджин профит си ги интересува месеца да избият. Ние искаме да ги занимаваме с някакви разработки, дето. Те не гонят тази идея. Аз им предлагах всякакви варианти. Пари да им дам, партньор. Не, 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 в един момент казаха, издъниха се, сбъркаха и приключи тази работа. И реално, вместо да кажат извинявай да се компенсира, те гаха повече не може. И не ни довършиха разработката реално. Ние това, което бяхме направили, беше на 60% от нашата цел. И тия другите 40% от година и половина се опитваме да ги довършиме, като същевременно, защото все пак трябва да се захранваме финансово, продадахме няколко от тези недовършени модела. Което ми изигра много лоши роля. Аз го знаех и бях супер против, но понеже имам партньори нали, хора, които участват mm -hmm. дават пари, и те натискат не, не, в дебелите книги, какво пише, как се прави бизнес. Значи, най-важното е не да вярваш на това как се прави нещо, а да слушаш вътрешния глас, но е много трудно, нали, когато си замесен в толкова комплексен, да комплексен про да. проект, нали, да се наложи твоята визия. Е много трудно. Слава Богу в момента сме почти на 100% по моята визия. Всичко останало се от листи. <съща> и в момента сме на много добър път. И почнаха се случват чудеса. Както гълтахме само жаби, така мога да споделя за чудесата, които са 100% реалност. Те, те, не само могат да променят твоята биология като физика, нали, тялото, дали ще си добре физически, дали ще се разболееш или ще живееш до 100 години. Те могат да променят и света около теб когато почнах да вървам по собствения си път, както го вярвам, независимо, че бизнес погледнато това е дизастър, нали, това е п -п работа, пълен. Да. Няма значение, почнах да се появи се от, пак от едно интервю, една лекция бях, е, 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 организаторката ми каза, Ина, Господ здраве да и да, бе, много искам да ти помогна, изглеждаш много така различен, стойностен човек, какво мога да ти помогна? И аз, и, трябва да ми технолог защото ние до сега всичко правихме на мускули. Дори това е половер, че тази риза да ушиеш ти трябва технология. Не можеш просто, нали, да, да събереш да. два слоя плат и да ги да. зашиеш. Това е цяла наука. И, и, и тази жена се появи с една възраст на друга жена, която аз още визуално и на първа среща я възпях като втора моя майка, буквално изпратена от, от Севишния горе. Жената, пенсионирана в Швейцария, с невероятен опит, с невероятни познания, без да й трябват финанси, тя идва просто да помогне. И аз на фона на всички хора, дете съм им дал здравето си, парите си, всичко и те са ме провалили и нали, е станало супер тегало там, се появява един човек, който не иска нищо и само ми прави добро. Еми няма ти си дал-дал спорта, както се казва. Това е. Вече това е жестоко, смисъл, начинът по който дори говори за този проект, подказва нали колко, колко ти е скъп и колко, колко, колко някак си си инвестирал не. и звучи като да, да бъде работещ. То може да не е идеалната бизнес идея, но в крайна сметка ако стигнете до това, до което искате, аз съм сигурна, че ще го направите, да. защото някакси няма как да не стигнете, това звучи много вълнуващо. Не, то бизнеса кога идва? Когато си успял, когато си добър, когато си, го създал, когато си добър, ти да. после... Това нещо може да го използваш за а, визия, която да продава, ако ще, е, мръсни чорапи. Ти после може да. Би, чисто бизнесът после е лесно, защото е въпрос на схема, следваш, так, так, так. Обаче за това да стигнеш до този момент на мечтата вътре в тебе, само ти знаеш как да стигнеш. Mm. Няма модел, който да го каже. А, аз малко ще сменя темата, а, тъй като имам много въпроси. Ние още дори не сме започнали да говорим за ескейпизъм. дори не сме започнали, но преди това искам да ти попитам нещо. А, екстремният спорт, нали, отстрани погледната изглежда така много суров, много категоричен, много ро. един правиш нещо, просто нямаш, нямаш право на грешки, това, което каза ти, там си в момента. Изобщо изглежда много нали, мъжкарски, то не е толкова мъжкарски, като мачо мен, а по-скоро мъжка енергия, такава действаща, справяща се в този момент. Къде в контекста на целият този спорт има място за мекота и за нежност? Това е въпрос философски, но може да бъде и напълно практичен, зависимо от това как ти го чуваш. Но много ми е интересно къде има място за, за нежност в, в цялото това. Ами, нежност. нежността е навсякъде, тъл, даже на световното, което аз не можа да отида, защото съм заед тук в Бразилия, в момента се случва. Жена едва не стъпи на подиума, тоталния подиум, не на подиум жени. Той имате да, общи съзаеми. Имаме където? общи съзаеми, където 120 човека летиме а, на дистанция. Той звучи, нали, като трябва возише там, но ти всъщност си опънат като струна. Представи си, се си застанала на пранк. Да. И така. Напрежението да, е да, Напрежение, ако искаш да летиш качество, не е, да се люшкаш като китайски фенер. Да. <laughs> супер физическо е, супер силна мисъл трябва да имаш остър, шарп, както казваш, и дълги часове. И жените са много успешни, защото все пак не е нали, да дигаш тежести. Силата, която се си изисква, е тип работа със собственото тяло. Mm -hmm. нали? Собствената тегла. Да, и, и именно този спорт дава възможност ние да се преравниме с, с нежния пол. И все повече тази дистанция се скъсява. А, но но суров, суровостта на спорта, която казваш, тя е хубаво да я има, защото. А ако кое няма, то тогава може много да се изврати спорта. Вече, както знаеш, нали, футбола в България е какво е. Той е по-скоро една новина, една политика, отколкото спорт. Да. Нали, да. Това е много тъжна тема. Да. Няма затова да. спорт а, във въздуха, нали, летенето, то ти дава една много ясна граница, докъде можеш да бъдеш точно себе си и, и, и как трябва да спазваш правилата. А в, в момента, в който минеш през тези практичните стъпки, нали, които казваш ти, как да застанеш, нали, как да използваш силата си, може би тогава, когато си вече там, се усеща това другото чувство на, на спокойствие, на лекотие, на добретие, може би чисто в главата Таза ти, не в тялото ти. Ти трябва да си но... го напомняш. Ти трябва да си го напомняш. Постоянно в такива напрегнати ситуации трябва да си го напомняш. Дишането помага много. Но, но реално, ако, ако го правиш за нещо друго, което е отвъд твоята лична мотивация. Вероятно ще се нараниш през годините. Съм виждал много хора, които така тръгват с супер талант да се развиват, но центъра е малко извън тях, примерно. Те го правят за да докажат на някой нещо или просто, както казваш, бягат от живота си. Mm. А, ако е тип бягство, то трябва да е 100% съзнателно и много бързо да се превърне не в бягство, ми в Всъщност, твоя живот. Ако не се превърне в твоя живот, ако е само бягство, както казваш, тогава рисковете са големи. За мен то се е превърнал по-скоро в 100%, моето съзнание и по-скоро аз, когато съм на земята и се занимавам с битовизъм, за мен това е бягство. Да аз тук се разпадам и не намирам отговорите защо съм жив, отколкото като съм, съм горе. Пауза, защото не бива да забравяме, че нежността е не само в думите, но и в делата. Вдъхновението идва от милка, които напомнят, че за да бъдеш мил, човечен и да усмихнеш някой друг, не ти трябват много думи. Даже може и без никакви. Шоколадът върши чудесна работа. И ето, мой ред е да предам посланието на татък. Нежността е тъкмо това, което ни прави повече хора. Бъдете нежни. Тази тема за ескейпизм е много интересна. Нали? Тя е нещо, което според мен може в всякакъв контекст да се разглежда, защото нали, идеята на ескейпизм е, че ние в главите си най-вече най бягаме от, от живота си в момента. Бягаме съзнателно, несъзнателно и някакси аз го усещам за себе си, Uh, защото много често съм отнесена. Нали? Това е моят вид скейпизъм. Отнасям се. Примерно тук върша, трябва да върша нещо или но се отнасям и отивам някъде другаде да и вече не съм тук. Нали? Знам, че това се случва, когато нещо не ми е приятно, не ми е интересно, нали? моето си бягство. Но тази тема може да се разглежда и през, буквално през пътуването и през това да бъдеш на друго място физически. И според мен е много интересно да го разгледам и в контекста на екстремния спорт, защото според мен и много хора избират този начин на ескейпизъм. Защото качиш ли се горе, трябва ли да направиш нещо, което изцяло из, някакси, взима вниманието ти и го, и, и го инвестира, ти забравяш за всичко това, което имаш. Е. Има, той има това ефект, има това влияние 100% неоспоримо, но, но ако, ако ти си там само за да ескейпваш, както да, казваш, много бързо ще намериш границата и това ще ти писне или, или ще те нарани по някакъв начин, нали? ако го взимаш просто като едно хапче, то е зависимост тогава или ескейпизъм. Да, както, има, има хора, които според мен са адреналин, да. нали? искат да си го набавят този адреналин, искат да го усещат пак, пак и пак. Не защото е начин на живота, просто защото ги кара да забравят. Адреналина е добре да го изпитваме от време на време съзнателно по избора, не когато някой ни е засекал на пъти. А, нали, mm. Когато го изпитаме съзнателно, той ни прави по-земни. Някак си притъпява гласа на егото. Напомня ни, че сме смъртни, че и ние имаме страх. И прави ни по-добри аденалина. По-добри като хора. Нали, Въпросът е да не го консумираме като. като, като нали, дозата го прави. Е, не, да. го прави вредно. Ако ние всеки ден нали, правиме неща на, на ръба на възможностите, то е 100% няма ефект. Е, обаче аз, примерно, скачането от скали да вземем. Безджампинга. Тази модерна дисциплина, която хората си мислят, че е най-опасната, то е в пъти по-безопасно от парапланеризма. Първата, ако влезнем в списъка с загиналите, пълен откъс на системата, което всъщност е реалният риск, от който mm -hmm. ние се плашим. Нещо да, да искаме да работи, а то да не работи и да умрем. Нали? Mm -hmm. Това е реално най-големият риск. Този случай е описан само един път. През 70-те, когато са откривали топлата вода, ли? Да. Скачана Всички останали случаи са човешка грешка. Негледженс, нали, такива... Или, примерно, 90% от това, което изтрепа хората последните 10 години, беше социалните мрежи. Ако ги правиме тия спортове нон-стоп, за да сме героя в YouTube, или да имаме най-големия спонсорски пакет, или да сме с най готината мацка, защото са кефите, жените наши. Ако причината е извън нас няма да изкараме дълго. А... Например, аз, за мен е, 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 скачането от скали е като да изядеш един шоколадов десерт. То е невероятно усещане, нали? Mm. Обаче ако ядеме всеки ден шоколадови десерти, ще се разболееме. Няма да изглеждаме добре най-малко. Защо бягаме, според тебе? Защо, защо го практикуваме този ескейпизъм съзнателно или не? Бягаме е, с е, надеждата да намериме себе си. Ескейпизма е един вид... Е, е, толкова вече средата има съпротивление, че тя ни е тласна в друга посока. Това е ескейпизма. То не трябва да се разглежда като ескейпизъм, ами по-скоро като някакво заболяване. След като ние искаме да отидем натам, значи вече не можем повече. Това е сигурно, ако постоянно пушим от тия модерни цигари, да ги рекламират електронните. Mm. И ако нещо не мога да се иска, че има на витоша, колкото ни харесва, ние трябва да спреме тази цигара. Това е не е ескейпизъм, това е нашия вътрешен компас за оцеляване, да сме по-близо до себе си, до нашата същност. И, и, ние всички страдаме от това усещане наши дни, нали, да ескейпваме, защото живеем много неестествен живот в името на това да, да, сме част от това общество. Да имаме хубава кола, да сме с най-добрите дрехи, да имаме най-добрия телефон, да мога да ходим там и тук, да, нали, да отговаряме на модела на. И на критериите, които понякога. Да. И затова ни издържаме, и затова ни се налага да, да правим някакви неща, такива едва ли не Тоест е искаш да кажеш, че ние ако сме okay ОК себе с с си, си и себе си, няма, няма да искаш да бягаш. Няма, няма да искаш да бягаш. Аз, когато съм следвал Мещици 10 години, аз никога не съм искал да с желание да съм бъд, да друга. Винаги съм ходил друга, защото се налага. А добре, в крайна сметка, живееме в този град, живееме в това общество. Ето ти си се прибрал две години не пътуваш толкова много и, и, и се опитваш да смелиш действителността на, на, на града. Няма да успее никога. Ня, няма ли да успееш? Въпросът е, че ние в крайна сметка сме тук и живееме в това общество. Искаме или не, не всичко ще ни харесва, не всичко ще, ще ни кара да ще ни помага да сме напълно автентични. Тоест, може би това да не бягаме, т.е. Да, да, да не ескейпваме от време на време не е реалистично. Въпросът е, ми е, може ли все пак това да бъде здравословно? Може ли ескейпизма на моменти да бъде здравословен? Според теб? Може, естествено, защото той ще ни накара да се замислиме, ще изпитаме нещо, което ни е вау, нали, това, това ми хареса, нали, не мога ли така да живея живота си по-често. Той е супер здравословен, този ескейпизъм. Той е препоръчителен. Въпросът е да не, се получва, да не се да не се, не да не се заформи нали, навик, който да го, да го правим, този ескейпизъм само като, примерно, като излизането петък вечер. Нали, на повечето хора mm -hmm. ние сме били млади, излизаш петък вечер, махаш си главата и после се възстановяваш цял ден и е, на другия ден. То вид ескейпизъм не е здравословен. Но ако правим ескепизъм, да направим нещо, за което сме си мечтали, то, в тази форма, е добре да го направим. И посредством това чувство се замислим, а, това много ми харесва, мога ли аз да насоча живота си повече в тази насока. Ти как, как ескейпваш? Каза, че когато си тук на земята по-скоро. Ами, аз, примерно, за мен ескейп е повече това, че съм тук. В момента в града, в България. Защото моето щастие е във въздуха, като не мисля кой съм, какво правя като спра да съществувам в съзнанието си, просто се случва нещо с мен. Но, но тук го правя, това, което ми дава сила да продължи и удоволствие ми дава е, е каузата. Колкото и всички каузи да са иллюзия, защото ако почнеш да... Не, тук има камери. Ако почнем да зумваме на да. <с. <с.> всяка една кауза, в един момент няма кауза, която да е смислена. Няма ли? Еми няма. Защото Щото е идеал? Каузата е по-скоро пак е, някакъв идеал, да. Както да. казваш, някаква посока. Но тя не може да бъде наложена дълго време между много хора или, или да е валидна за Вселената. Каква кауза може да бъде валидна за Вселената? Зависи колко голям е твой поглед към света и, и Вселената, в която се намираме. Нали, ако, ако сме тук, в квартала, всичко има смисъл. Да дигнем едно буклуче и аз се опитвам така да действам. Затова е, в момента съм малко съм се превърнал в инструмент, отколкото в крило. Правя неща чисто механично, хора на работа. Но виждам резултата и резултата ми помага. Разликата е, че когато правиме това, което не ни харесва, е, наградата ще евентуално чак на края, нали, когато постигнем целта си. Нали, всички казват пътуването. Нали? The the да. Е, да, да, пътуването е примерно бос. <съща> Тебе толкова ще боли, ако станеш без крака, нали, се качиш на Еверест, бос. Има хора, които успяват, но повечето ще му дрежат краката. Тогава е малко спорно. А пък летенето или, егоистичното, не да задоволяваш само себе си, само себе си, само себе си, а, ти тогава не правиш нищо морално. Ти си един егоцентрик. Ама кое е най-много идеализира обществото ни? Именно най-големите егоисти. Най-успелите хора не са хора, които са се отклонили от пътя си да се обадат на баба си как е да изнесат мляко. Те са хора, които са инвестирали само в себе си. Ние на тях пляскаме и се опитваме от тях да извлечем мъдрост. А в същото време се опитваме да не бъдем такива. да. Много е сбъркан това модел. Да, това е а, а, аз искам е... да направя а, някой ден, пак поредната изгубена кауза, но, но си заслужава, може би. Формат, който а, да стимулира човешкото в нас. Не е да сме най-добрите пилоти, най-добрите състезатели, най-добрите бизнесмени, най-добрият човек. Неги, так изглежда, как так се държи? Най-добрият човек, който всъщност хората ще могат да се зарадват на него. Не само да му се радват като на някакъв бок, но всъщност и като се срещна с него, да им е, да им е приятно да, да е при тях на едно ниво, хоризонтът на едно ниво. Аз нещо... се си, си мисля, че всичко е един огромен микс весо. В смисъл, този най-добрия човек или човека, който под някаква форма е негоцентричен а, и така нататък, той в крайна сметка трябва да в себе си да има и леко егоцентризъм, и леко емпатичност, и по малко от всичко. Защото какво се случва пък ако си точно обратно, ако си най-добрия човек? Между другото имаше един такъв филм, The Worst Person in the World. Той беше друга тема, но няма значение. Какво се случва, когато си най-добрия човек? Какво първо, първо означава това? Не означава ли да си толкова отворен към други, че, че в един момент да забрави за себе си? Много е сложен, то казва, защото примерно те го разистваха много по-мъдри хора от мене. На Джо Роган, твой е да. колега, че всъщност ти към семейството си трябва да си е, социалистически настроен. Тоест, един вид. Нали, не можеш да оставиш входната си врата широко отворена mm. на всички са. И, е, Балансираш между едни модели. Но въпросът е, че в наши дни ние прекарваме много повече в модела на. Капитализма навънка, където няма много ценност на система там е, ако мога, го правя. И това е. Mm -hmm. нали? Обаче после се връщаш е, в семейството и това те обърква. И то контраст ни прави. Тия четири сезона ни правят малко. Mm -hmm. <laughs> нали? да. Най-щастливите хора, най-равновесените не са най-успелите, са на екватора. Аз съм ги виждал, които ходят боси по цял ден, късат храна от дърветата и ти викат, братко, не защото искат да ти вземат лева от джога, просто защото така те чувстват. Обаче това няма нищо общо с успеха. Много <къх> ще е трудно всички ние И така да е. живеем живота си, защото какво ще стане? Няма да кацнем на Марс, няма да караме Бентлита, ама ще сме щастливи. Ето това е различни критерии за успеха. Да. Не е ли? В крайна да. сметка. Аз мисля, че този е универсален, но го разбират повечето от нас на края на дните си. Виж, аз имам още един въпрос за нежността и, и много ми хареса контекста, в който, а, който можем да говорим за, за отношенията си с другите. Защото когато, ако темата ни е скепизи, и това, например, постоянно бягство нали, а, от живота ни, такъв какъвто явно не ни харесва да бъде, нали, къде отиват отношенията с другите и тази, тази е така абсолютно, а, как да кажа, неподправена, ежедневна нежност, която трябва да изпитаме един към друг. И, и между другото, онзи ден отивах на фитнес, с страничката такава, устремена. И едно момиче срещу мене ми се усмихва. Първоначално се, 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 се зачух дали е ли нещо. С... Ти струва. Да, мислиме за някой друг или такова. Обаче тя мина покрай усмихна ми се и си продължи, си бях, вау, ето това колко беше готино. Например, yeah. нали? Аз защо правя ли го? Просто, не, ето такива някакви неща. Защото понякога, като се сме някъде другаде, или се мечтаеме да сме някъде другаде, или се нещо не ни е достатъчно в нашите си животи, и се мечтаеме, или пък все искаме да... Нали, това постоянно... Някакси, как в този контекст успяваме да се свържем с другите и да бъдем? Ние се свързваме имагинерно. Нали? Колкото повече сме успели, ние де-факто де сме се откъснали от хората, но нашия успех, ако има обща полза, ще ни свържи по нали, заобиколен път обратно с тях не е ли най-приятното чувство, свързването да е по-сетивно, по, Нали? За мен е... По-сетивно, т.е. А... да можеш да докоснеш някой. Да, да можеш да си говориш с него, а не просто той да е да почел твоята книга да. и да си мислиш, че те познава. Нали? За мен е, са много различни двете стойности. Постоянно ми пишат хора, които имат, примерно, които аз съм докоснал. Ето, стигнал съм до много хора заради интернет. И постоянно се ми пише и повечето хора, които си комуникират с мене и са ме опознали така виртуално, тотално различно виждат картинката от, от реалността, в която. Те аз не те познават. Да. да, реално те се вдъхновяват от нещо, което не е моето послание. Моето послание е съвсем друго. Но за да им го кажеш, ти трябва да си близък до тях. И това е, че ние, успявайки се, откъсваме от хората. И трябва да, да всичко да е в граница, обаче в същия момент не искаме да сме крайни, защото в най-добрия случай разполагаме с 100 години нали? или 38 000 дена на 80 годишна възраст. Статистически ние нямаме никакво време. И, и, и това ни кара да сме крайни. А реално, а, дори да сме ми. крайни, ние пак няма да успеем по дефолт, защото сме ограничени. Тогава не е ли по-добре да се освободим от тази обсебеност? Да, нещата, да. да. И мен точно това ми дава възможност летенето да се освобода от тази обсебеност за успеха, какво трябва и какво не трябва, ами просто да бъда човек, да бъда себе си, да мога да спра с един кошар да си разговарям, дори ако щеш, без да бързам и да ми е приятно. С всеки. Къде приключват нашите бягства? Приключват нашите бягства на границата на любовта. В смисъл, когато наистина всичко е свързано с любов в нашите действия и съзнание, няма бягство. Това е едно чувство, да и когато не си задаваш втори въпрос, какво ще да бъде, ако бях избрал това. Тоест, чувство на някаква достатъчно съголедворено да. за това, което да. е. Да. А когато направим нещо добро а, и видиш усмивката на другия, както казваш, т.е. Да, ти да. не си задаваш този въпрос. то. Емоцият е толкова силно, че наделява пред другия кръг, нали, който Пред нисловния ще... да, процес, да, просто да, си там да, много, много в да. Момент. Обаче не получаваш никакъв кредит от обществото за това нещо. Кредитът е вътре в тебе и то е... това е най-голямата битка за всеки от нас. Кое е да избере, нали, пътя на душата си или, или пътя на успеха на материалното. Битлзите се направи много хубав филм за това на Джордж Харрисон. Живот в материален свят. Много хубав филм, препоръчвам ти Не съм го гледала, да. Право, трябва да се пуска в uh, основните училища <laughs> на репит. Добре, весел. Uh, айде да, да не... Един от най-ценните уроци, които си научил във въздуха. За да те прави, може би, по-смислен човек тук на земята. Именно това колебание. Uh, във въздуха научаваш, че е много по-добре да вземеш грешното решение, отколкото да се колебаеш и да обереш три грешни по пътя. Летенето те учи на решителност. На, на това да, да не гледаш назад. И всъщност на свобода. Хем, имаш тая възможност, защото ти от въздуха може да тръгнеш всяка една посока. Хем, знаеш, че ако е грешната, ще ти коства всичко. А, а на Земята нямам тая свобода. И именно за ние сме мотивирани да пробваме всяка една посока и то особено тази, дето е най-грешната и забранената, биг тайм. Да, защото тя ни дава такова yeah. иллюзорно чувство за свобода. Yeah. А ти успяваш ли някак си от това, което си научил там, да го приложиш тук в yeah, живота си е, ако... отношенията с хората, да бъдеш решителен, да правиш нещата с 100%, но, но закона на химичния закон на дифузията, нали? една консистенция, ако е повече от друга, тя поглъща по-малката и всичко става с една маса. Аз прекарам повече от 6-7 месеца тук силно аз, аз, аз виждам, че дори и вече прекарвайки тия 6 месеца не съм същия човек. Не съм на 100% това, което харесвам. Тоест ще, ще, ще промениш ли ти това? променяш, да. Не, ти ще промениш ли ситуацията в момента, ако тук не се харесваш и това да бъдеш тук? Означава ли това, че ще... Ще се принудя, литвиш, да? ще, ще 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 принудя, в един момент мога да изгубим връзка. <laughs> <laughs> и, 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 и така. Абсолютно това дебне от всеки един момент. Весел, финален въпрос имам. Ти като някак си ми звучиш толкова мъдър, нищо, че може би в твоята си, в твоята си глава и, и живота едва ли го мислиш на отстрани, така звучиш толкова неща, каза, които аз в смисъл с удоволствие би го гледала това разговор пак. Но има ли нещо, което все още ти си иска да някакси да направиш нещо, което не си направил нещо, което, нещо, което дори мечтаеш нещо, което искаш да постигнеш? Има ли такова? Или? Този списък никога не е свършвал. Той става само по-голям. Но вече, когато се насочвам към него, гледам да е 100% по моя си начин, да не е толкова комерциален, да не е свързан нали, с е, някакъв изкуствен стрес. Този списък постоянно расте. Примерно аз тази година пак ще се върна в Пакистан. Миналата година бяхме за два месеца там, но един от месеците валеше дъжд всеки ден. И ние летяхме близо там до К2, но в много лоши условия. Достатъчно хубави, да, да кажа, че беше един от най-хубавите дни в живота ми, но не достатъчно хубав, за да погледна какво е над К2 и как се вижда Китай отзад. И тая година ще ходим там, с uh, голямо име, което измисли обжето живето, това вид летене в Каракорум Антуан Жирард. И други безброи мечти, аз искам да обиколя много още от кътчетата на земята, но не да ги обикалям. С екип, който ме снима, ами с моите близки хора, на които държа. Това е страхотно. Този да. проект може да не ми стигна три живота да го изпълня. Да. Мен, между другото, това много ме плаши идеята, че май няма да можеш да отидеш навсякъде. <laughs> и да видиш абсолютно Аз всичко. Аз това го знам май, със сигурност. Да. Но въпросът е. Следващите ми проекти да са свързани с хората, на които държа и наистина има дълбока връзка между нас. И това беше страхотен разговор. И ти ме пита един въпрос за финал. Това а... го правя от време на време. Трябва да го правя постоянно. Имах такава идея за подкаст, обаче забравям. Mm. <laughs> Сега се сетих. Не знам, коя е тайна за тази сияща усмивка. <laughs> Всеки път, като те видя, ти Не <laughs> да си представиш, като дойдохме тук и като почнахме да сетваме нещата. Явно ме мъчи някаква пролетна умора, но съм се събудила. Аз много рядко се събуждам гръмпи. Изкава как начумерена. Да. 5% от 95, но в този ден бях така искал: Ле, ле, аз съм толкова зле, нямам никаква енергия. В момента в който седнахме тук и в момента в който почнах да те слушам, и ми стана някакво, дори не мога да ти обясня къде се промениха нещата, дали нещо Миляна ми е сложила в кафето или нещо. Не, просто някакси ей там много ме зарежда. Това да истинската комуникация. Да. А, тази, която е не суперфишъл, не тази отгоре-отгоре, Виж... как си добре съм ти, как си добре съм майде всеки по пътя си, а споделянето, това, че ти някак си, си се отворил пред мен и пред други хора, не. всъщност, в последствие ще стане, но, но някак си е това е, истинско общуване, което просто ме кара много да, много да съм щастлива. Еми, Етова, е, <съкъс> респект. Направо ме накара да се наелектризирам, защото това е дълбока истина и аз така се чувствам. Това, което най-много ме е зареждало, не са толкова постиженията, са хора, които са били абсолютно себе си, не са имали никаква е, завеса, нищо е, подсъзнателно. Това е най-красивото нещо, uh, няма гаранция, че това ще ни изкара 2 лева или ще ни направи известни, но, но това е истинско щастие и не спирай да го преследваш. Е, много ти благодаря, че ми подари щастие, значи днес. Е, то е взаимно, взаимно. Край на пролетното хора. Да. Много ти благодаря, Весел. Пожелавам ти да летиш, да не спираш да летиш до, до когато можеш, до край. Да благодаря ти и Благодаря ви yes. и на вас, мили хора, че подкрепяте, гледате този подкаст. За мен той е радост, надявам се и за вас. Uh, не знам какво да кажа още, освен че ще се видим отново съвсем скоро и до нови срещи.